Бихме искали да ви обясним как можете да започнете своя LR бизнес лесно и без риск. Вие вече сте независим сътрудник на LR Health and Beauty. Започнали сте с стартов комплект на LR по ваш избор и сега имате възможност да продавате нашите продукти на клиентите си. Като сътрудник на LR получавате достъп до ваша персонална интернет страница на сътрудник, до нашия онлайн магазин, както и до разнообразни информационни, дигитални и печатни материали. По този начин сте добре подготвени да стартирате успешно вашия LR бизнес. Първо, опознайте нашите продукти, за да се влюбите в тях. След това, намерете заинтересовани хора, например от вашето обкръжение. Представете им вашите любими продукти и създайте солидна база от клиенти още в началото. Като наш сътрудник, можете да закупувате продуктите на LR на изгодни цени и да ги продавате на ваши клиенти. Хубавото е, че не трябва да се притеснявате за съхранението, логистиката и транспортирането на продуктите, защото ние се грижим за всичко това. Може да поръчвате продуктите на LR лесно и удобно в нашия онлайн магазин. Когато продавате нашите продукти, вие печелите от търговския марж. Маржът е разликата между каталожната цена и цената за сътрудници, т.е. това е вашата печалба. За всеки закупен продукт на LR, вие получавате точки, така наречените ПВ. Всеки отделен продукт има определена ПВ стойност, която е една и съща за всички LR страни, за да се осигурят равни и честни условия за всички сътрудници. С увеличаване на вашите ПВ точки расте и бонус в нивото ви, а с него и печалбата ви. На база на бонус нивото вие получавате месечно възнаграждение в допълнение на печалбата ви от търговския марж от продажбата на продукти. Ако искате, можете да развиете вашия LR бизнес и да увеличите бонуса си, като вдъхновите други хора да се присъединят към LR и да станат част от вашия екип. За изграждането на вашия екип, LR ви предлага допълнителни възможности за доходи. Колкото по-успешен е екипът ви, толкова по-висок ще бъде бонусът ви за месеца. С LR сте напълно независими и можете свободно да взимате решения. Работите когато, където и с когото поискате. Нашият бизнес модел и дигитални инструменти ви позволяват да работите откъдето пожелаете. От вкъщи, в кафене или където и да се намирате. Без рискове, без излишни задължения, без разходи за съхранение, транспортиране и други формалности. В LR вие сте независим сътрудник, но никога не сте сами. До себе си винаги имате компанията, екип от сътрудници и опитни лидери, които ще ви подкрепят, особено в началото на вашата кариера. Ние предлагаме множество възможности за обучение под формата на обучителни видеа, уебинари, семинари и индивидуални обучения. Очакват ви и вълнуващи LR събития и срещи с други сътрудници на живо или онлайн. В LR признанието за успеха е ключово, затова постиженията ви като независим сътрудник винаги се оценяват. LR Health and Beauty ви предлага много и различни възможности за кариера. Открийте ги и ги изживейте лично!